Концерта на Мария Илиева събра на едно място фенове и представители на музикалния бранш. Изпълнителката наистина се бе постарала всичко да бъде на ниво. Именно за това не ни изненада и извилата се лопашка от чакащи фенове. А някои дори си купуваха билети в последния момент. А ние видяхме дизайнерката София Борисова, всички участници от X-Factor, Мариана Попова, бивши и настоящи представители на Дипзон, Зуека, Криско и още куп звезди. Любопитен факт и добро впечатление ни направиха и Цветелина Янева, Анелия Десислава, които също бяха дошли да гледат този концерт. Мария Илиева е доста познат изпълнител на всички нас и ние много я уважаваме, нищо, че сме от различни жанрове. Дошли сме да видим един, предполагам, прекрасен концерт. Това е, тя Цвети каза, за наше удоволствие ще бъде да видим какво е направила колежката. Така. Ти харесваш ли песните на Мария Илиева? Аз я харесвам като цяло и като човек, и като изпълнител, и най-вече съм дошла да я чуя, не толкова да я видя. Ще бъдеш ли критична, дали изпява всичко перфектно на живо? Не, аз не съм, как се казва, член от от някоя жури, да. Тя е страхотна и просто смятам, че се представи блестящо, както винаги го е правила. Можем ли да кажем, виждайки ви именно вас тук, че няма деление на жанровете, щом сте на този концерт? За нас няма. Смятам, че за всички успели във всеки един жанр няма деление. Само при неуспелите има някакви тяхни си определени. Да. Сред нас няма това се вижда. И се виждало винаги специално при успелите изпълнители. Както казваше? Както казваш, един мой колега има хубава музика и лоша. Не е окей да се слага музиката в кутийки. Има качествени и некачествени неща. И като за финал мисля да заключа, че за нас е чест да сме тук на този концерт. Уважаваме много и Мария Илиева. С удоволствие и с така положителни емоции идваме. Готови сте за най-доброто парти в града? Готови ли сте? По време на събитието Мария Илиева направи премиера на два чисто нови сингъла – соловия Некавали и дуетно изпълнение с хип-хоп сензацията Атанас Колев. Като гост-изпълнители на сцената видяхме още Графа и Любо Киров. В унисон с мотото на концерта «Играя стилно», присъстващите се насладиха на хитови изпълнения, жива музика и уникална мултимедия. Васил Найденов бе специалният гост на концерта. Двамата с Мария Илиева изпяха песента «Болка отляво». Вечерта завърши с два биса на изпълнителката, много аплодисменти и цветя. Има пламък, стената е твоят замък. Вие наистина сте ни истински фенове, защо толкова много харесвате Мария Илиева? Защото тя е най-прекрасният човек на света. Винаги когато и пишем ни отвръща, смисъл обръща ни нужното внимание. Да, смисъл други такива не познавам като ние. Тя е истинска звезда. Тя е нашата принцеса, кралица. Мичонки, обичаме те. Да, много те обичаме. Имате ли си така нейни песни, които са ви любими, винаги си ги пеем? Всички. Няма любима песен, всички са еднакво любими. Всички ги пеем постоянно. Ние сме едно прекрасно семейство. И много се радваме, защото благодарение на нея, ние всичките сме сега тук и се познаваме. Всички краища на България и... Да. Къде сте вие сега? Жилище, тя е от Русе. Варна, Бургас. Бургас. Варна. Точно така. Добре, как така се събрахте и защо толкова и вие харесвате Мария Илиева? Какво пък толкова? Тя е пример не само за личност, а и за човек, защото притежава качества, от които трябва да се учим.
според мен. Тя е уникален човек и не само като няма други като нея. Не, аз не съм виждала много неща за феновете си. Например, аз много се зарадвах, когато ми честити рождения ден. Това беше най-прекрасният подарък. Никога не съм го очаквала. Да. Това са тук да й покажете обичта си. Е, какво е подарък? Какъв е подарък, ако не е тайна? Обичам ми е портрет. Вау! Букетите. Този портрет кой е? Ами, така, това е малка Мария. Тук има рожден ден. Става това е майки, това беше тайна. Много ще я зарадвате. А ти защо си фен? Ти си момче, момчето обикновено слуша други неща. Еми, аз много я харесвам. Тя е най-добрата певица на света. Много съм щастлива. Много съм щастлива и благодарна за това, че ми се случи всичко това и че успях да го споделя с толкова много хора. Дълга ли беше подготовката, за да си изпипа всичко до най-малкия детайл, както беше на сцената? Не беше толкова дълга, колкото ми се искаше, но пък ние сме свикнали да реагираме в екстремни условия и музикантите на сцената, които тази вечер бяха с мен, са наистина страхотни. С много високо професионално ниво. Освен това сме приятели и работният процес беше много интензивен, но съдържателен с много усмивка. Реших, че изпея знаковите за мен песни за цялото ми творчество. Две нови премиери направих. Две премиери, т.е. направих на нови песни. Поканих любими вокални артисти също на сцената да ми партнират и стана супер. С Жоро Янев, който е музикален директор на проекта, всъщност решихме един след обед какво ще представлява, как ще изглежда, как ще звучи, какво послание ще има, какъв характер ще имат аранжиментите и на мен специално страшно много ми харесва това, което се получи. Надявам се и на публиката да я харесва. Всъщност аз не съм спирала, честно казано, да правя такива, бих казала турне, защото турне е нещо много сериозно. Турне е нещо, примерно, което е с дължина 2 месеца или 3, е с интензитет, който е почти всеки ден с ангажименти. Но една поредица обичайно правя в годината с симфоничните оркестри на България, във всички големи градове и зали, и летни театри. Сега ми се ще това лято, обаче да представя този проект и мисля, че бъде достатъчно интересен и на хората, които постоянно ми пишат и в Фейсбук и на имейл, че много-много искат да отиде до техния град. Тези две песни, които представи тази вечер, ще им направиш ли видеоклипове, ще ги видим ли скоро, така да бъдат по-медийно завъртяни? Да, съвсем скоро предстои. Така да е, това е името на песента ми с Наско Колев, да бъде визуализирана и живот и здраве в ранна пролет, съвсем скоро ще представим и видеосингъла. А некава ли баладата, която представих, нея си я запазвам като видеоализация за есента. Мисля, че тогава ще е по-добре и като настроение, и като усещане в природата. Теб самата за личния ти живот, кога ще си оставиш малко време? Абе, аз успявам горе-долу да ги съчетавам добре нещата. Трудно, но пък в крайна сметка всеки един артист, всеки един от нас е избрал да отдаде душата и сърцето си на изкуството и понякога всичко останало малко страда, но ние, подхождаме, може би, аз за себе си трябва да говоря, какво значи ние. Аз специално подхождам отговорно към това, че ощетявам любимите ми хора от към време и се опитвам да наваксам винаги по най-съдържателния начин, когато имам такова. Този концерт накрая, кое ти е най-ценното, браво, страхотно беше? Всяко едно. Всяко едно, защото няма нищо по-вдъхновяващо и прекрасно от искрения поздрав на някой човек. И аз видях много-много искрени хора тази вечер. Дуета ти с Васил Найденов, даде ли ти една допълнителна емоция, въпреки че не ти е за съвте? О, да,
Васил е гениален артист. Аз истински обожавам и вокалния му талант, и изкуството му. Музиката ме срещна във времето с него и аз съм много щастлива и благословена да мога да го нарека приятел, защото ние сме приятели. И поканата му да пее с мен тази вечер, факта, че прие поканата ми да пее с мен тази вечер, ме накара да се чувствам наистина специално. Утре на къде? Утре е ден за реанимация. И после смело напред пак, по пътя на музиката.